Византия запада. Въпреки очевидното възраждане на византийската власт на Балканите през първите десетилетия на 11 век, със смъртта на Василий II Византия започва да отслабва вътрешно. Поредица от неефективни императори и дворцови преврати, отразяващи нарастващото господство на бюрократичните служители на империята над класата на военното ръководство, доведоха до намаляване на способността на държавата да държи и защитава обширното териториално наследство на Василий. До третата четвърт на 11 век Византия губи всичките си италиански и голяма част от анадолските си владения съответно от западните нормани и мишулманските турци. Нейната армия беше разбита в процеса и империята беше на път да се разпадне. Разнообразните балкански народи се възползват от ситуацията, за да се утвърдят отново, докато империята призовава християнския запад за военно подкрепление. Получените кръстоносни походи подпомогнаха сепаратистките тенденции на балканските народи, временно унищожиха Византийската империя и отвориха вратата към независимост за негърците на Балканите.